Заради лошият ни опит от миналото, мнозина се опасяват, че трансформациите в гръцкия банков сектор ще доведат до изтегляне на средства от и без това малкият ни пазар. Но у нас това не може да се случи, смятат специалистите. В никой случай това не би се получило. Нямате интерес в това да дестабилизират нашата банкова система. В голяма степен ресурсите, с които оперира нашата банкова система, са набрани от нашия пазар, от депозите на нашите граждани. Има и куп европейски регулации, които не допускат инцидентно или т.е. предсрочно изискване на кредити, ако има такова външно финансиране за някои от българските банки, независимо дали е гръцка или немска или италианска. Категорично гръцките клонове не изнасят средства към банките майки. Това неведнъж беше заявявано и от БНБ. Целта на сливането на двете банки е увеличаване на възможностите им, включително и за по-агресивно навлизане на нови или на недостатъчно развити пазари. Това е съвсем естествен процес банките, особено в криза, да се консолидират. Това са, както казах, добри новини и това е само добро за българския пазар, защото според мен това би предизвикало още консолидации, което означава и по-голяма стабилност на българската банкова система. За малките спестители означава бъдете по-спокойни.